Легендата за закърнелите народи съществува дълго време, но кой знае, може би всички тези измислени герои имат някаква реална основа. В Иран, например, има едно място, за което едва ли бихте повярвали, че е истина. Става дума за селото Махо с неговите малки къщички. Днес ще ви разкажа дали някога то е било дом на древни хора, кой притежава тези къщички сега, каква е историята и сегашното ежедневие на това толкова необичайно село. Това село се намира в иранската провинция Южен Хоросан, само на 75 км от границата с Афганистан. Това е предизвикателен регион с сух и пустинен климат. Жителите на селото са афганистанци по происход. Някои от тях говорят дори един от двата официални езика на Афганистан. Основната характеристика на селото е уникалната архитектура. Старите къщи са разположени на около метър под нивото на земята. За постояването им са използвани камъни и глина. Покривите са били покрити с клони, листа и слама, а отгоре също са били облицовани с глина. Заслужава да се отбележи, че архитектурата от глина е доста позната в Иран, но изненадващо от 200 колиби, 80 от тях са особено ниски, от 1,5 м до 2, а таваните им са високи до 140 см. Входната врата е малка, някои от тях достига 70 см, сякаш са направени специално за деца. Къщите имат и миниатюрни завършици. Вратите обикновено са направени от южната страна, за да предпазват единственото помещение от ветровете, които идват от север. Площта на къщичките е между 10 и 14 квадратни метра. Местните селяни успяват да настаняват в тях специално място за съхранение на зърно, място за спане, глинена печка и съдове за готвене. Скромните размери в къщите вероятно се обясняват не само с ниския ръст на хората, които са живели в тях, също така на времето жителите не са могли, а и поради изолирания си начин на живот не са искали особено да стигнат до големи селища, където да се здобият с подходящи строителни материали. Животните, способни да носят тежки товари, са били в недостиг и почти всичко е трябвало да се носи на ръка. Затова те са стоили с каквото са имали под ръка. Освен това, малките жилища се отопляват по-лесно, тъй като през зимата често в този регион температурите са минусови, особено през нощта. Скромните размери и цветът на къщите ги правили трудно забележими отдалеч, сливайки се с местните планини, като по този начин намалявали шансовете за неочаквани гости. Днес повече хора са със среден ръст. Смята се, че това не винаги е било така. Някои жители на селото са били с 40 до 50 см по-ниски от потомците си, чието среден ръст е 1,60 м. Съществуват няколко теории за причините за това. На първо място, в миналото селяните са страдали от оскъдна диета, лишена от витамини и протеини, което е възпрепятствало нормалното им физическо развитие. Поради ограничените ресурси не е имало животновъдство, така че местните жители е трябвало да се задоволяват с вегетарианската диета, състояща се основно от ряпа, ечемик и китайски форми. Качеството на водата също е било много незадоволително. Освен това, поради изолацията на селото са практикували близки и роднински бракове, които на теория можели да закърмят някои от заселниците. През 2005 година селото попада в новините с откриването на мумия с размери от 25 см. Това довело до широко разпространеното мнение, че това село някога е било дом на истински джуджета. Според тях мумията е недоносено бебе, починало преди около 4 века. Но въпреки това експертите не отричат факта, че предишните поколения жители на това село са били с много по-нисък ръст от средния за Иран. Ситуацията започна да се променя към 20 век, когато край селото започнали да се появяват първите пътища. Благодарение на връзката с външния свят, пред тях се открива хранително разнообразие. Оризът, плешкото месо и зеленчуците започват да се появяват в асортимента на консумираните продукти. Освен това се основява комуникация с други селища и близките роднински бракове постепенно изчезват. Всичко това се отразило благоприятно на бъдещите поколения. Така децата станали по-здрави и съответно средният им ръст се увеличил. Почти всички млади хора сега са с обикновен ръст. Ниските хора са най-вече сред възрастните. Това означава, че в селото все още е възможно да се намери баба или дядо с ръст от 1,30 м. Не е ясно обаче какъв е бил средният ръст на населението преди 100 години. Може би местните жители леко се е намалили и не всички техни предци са били около метър, но фактът, че някога е имало аномалии в ръста се потвърждава както от експертите, така и от големия брой малки къщи, в които не е възможно един обикновен човек дори да застане в пълният си ръст, а в крайна сметка местните жители е трябвало да прекарват много време в своите жилища. В жегите те са се криели от горещото слънце, а през зимата за да се отопляват. Сега хората в Махо живеят в по-просторни и модерни къщи. Разбира се, ако ги сравним с традиционните колиби,
колиби. Малко хора използват старите постройки, предимно възрастните хора, разбира се, които са свикнали с стария начин на живот. Също така руините на колибите се използват като кошара за добитъка и пилетата. И разбира се, те се показват на любознателните туристи. В селото има електричество, а пътят е асфалтиран. Тези промени са се отразили значително на живота на местните жители. Мъжете отиват в града, за да печелят пари. Има работа в мината, има магазини и училища, но въпреки положителните промени, животът все още е труден. Заради сушите земеделието е в упадък, реколтата е нестабилна от сезон на сезон. Младите хора се опитват да напуснат селото, тъй като не виждат перспектива за развитие. Някои жени заработват с качествен труд, а при други работа няма. Старите хора трябва да разчитат изцяло на помощите, които дава държавата за малките деца. В това село до ден днешен няма водоснабдяване и канализация. Затова жените и децата трябва да носят вода от най-близкия извор, който е на около 2 км от селото. Жителите на селото изповядват исляма. Има и сунити и шиити. Последователите на двете религии съжителстват мирно един до друг. Може да изглежда, че това село няма никакви перспективи за развитие и жителите не трябва да се надяват, че някога ще ги споходи светло бъдеще. В това обаче се крие горчивата истина. Така, около 20% от населението на Иран живее под прага на бедността и тези цифри нямат тенденция да намаляват, а по-скоро обратното. Но местните жители, за разлика от много иранци, живеещи в селските райони, все още имат искрица надежда и трябва да я търсят в туристическия сектор. През 2019 година приключи третият етап от реконструкцията на селото, насочен към възстановяване на историческия му облик. Властите осъзнават, че развитието на туризма е почти единственият шанс да се запази такова уникално място, но за да се развива туризмът е необходимо да се създаде нормална инфраструктура. Вероятно като добър вариант за запознаване с живота на хората, обитавали тези места преди стотици години. Някои колиби могат да бъдат превърнати в къщи за гости. Кой знае, може би ще има туристи, които ще искат да се почувстват така, сякаш са живели преди хиляди години. Климатът е горещ и сух, така че пътуването тук през цялото лято не е препоръчително. Най-доброто време за посещение е есента и пролетта. Когато туристите пристигнат, местните деца много им се радват и не ги оставят на мира. Все пак за тях това все още е голямо събитие, а да получат някакви лакомства от туристите не е никак сложно. Искам и се да вярвам, че в бъдеще властите ще успеят да намерят и поддържат баланса, така че селото да не изгуби своята идентичност и в същото време да се превърне в удобно и самодостатъчно място за живот на местните жители. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Ако този видеоклип ви е бил интересен, образователен и ценен, бих се радвал да го споделите с ваши близки, приятели и роднини. И бих се радвал също така, приятели, за един лайк и абониране с камбанка. Това помага както на мен, така и на моят канал да расте и да се развива. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!